Асане, браво, моето момче. Не, кой ще черпи за чупковия за риба, аз си изкарам върците и ще разпълни живота. Почупиш пак какво идеш. Нещо безплатно. Кото без пари, и аз като Митю. Вятъра почнах да... Миналата година не си останах тук при нас с каравана да я куря там. Тук хората минават, идват, виждат се. Байтана се! Бягай на страни да те удари месината. В клипа си влява. Влизаш в клипа. Ама ти клип ли правиш, бе? Кажи да се скрие. Да шак ли си играеш, бе? Той две внуча и главата ти. Я има и тога. Добре, Асане. А? Добро е. Държах, бе, голяма риба. Пръчката, щом да ни... Имате ли давайте? Кантари, карбджушеци, кепови, всичко имаме. Ако трябва лодка, ще поръчам на втория ми баща да я докара по река. Всичко има, на този езовир всичко имаме, бе. Навътре ли удари? Ето е най-хубава езовир. Не, тук е на 15 метра, на топче. На протеиново топче, Вътре, направо. смляна риба с череша. Ти имаш ли аванс? Някакъв? Не, малко стигна. Вече се дърпа, тя е да те опънеш. Ваша вера. Клипа става голям, Асане тъй, че води рибата. Върха снимай. При малко. Да снимам върха. Къде да снимам, той с гъдал ставал да ес. Половин ще продължиш. Няма къде да продължавам. Клипа мога да правя клип тук 20 минути. Тото и телефон да не е фотоапарата. Какво? 20 минути го стара ли? Пробваш се аванса на истака. Като пусти малко. Аз може да седна и тук малко спочина. Значи много ресторан. Значи, Асане, като ти се говори, слушай, бе. Слушай, не са прена голям рибарин, бе. Тя не му иска се. Чапо. Ето е, на чапите винаги и мудре, и на шанаджиите и мудре риби. Е така, както седят. Легна да спи дюмбела, напукало са ония ден. Тя като изпилка първия път, изпило... захапа и... Сега фейса ще качваме. Ами качи го, те нека да знаят, бе. То не става само да лежиш и да чакаш, бе. То са пи, после вадиш риба и после си отиваш щастлив. Слушай сега, ако връщаш се надолу варицата, едно ще кажа, само го бирай. Никога не я отпускай, винаги връщаш. Докато... Аз сега те виждам без да въртиш. Така. Без да въртиш. По-бързо въртиш под напрежение. Под напрежение, да. Напрежение държиш. Отиди към на юг. Отиди, Дай насам. на където, да. Обърни пръчката насам. Обърни пръчката насам. На страната, която скажа, отиди, обръщаш на нея. Така, набирайте. Това ще бяга още на другата. Ще отиде. Няма Отива. значение къде. Отива на другата. Ще трябва да я вади. Държай го насам. Дали стои на пръчката, Много ясно. Нямало риба. Нам какъв бил сезона, нам какво. Няма такова с нищо, бе. Урата на 1 метър лед чупили. До година 24 часа ще бъде 3 лева. 48 часа ще ви давам по 10. Следва. Кой си ти, бе? Ще е павал. Жоро, Коле. Ти ли си е, Жоре? Ще им купиш ли по едно-две шаранчета да си вземат, бе? Да, още от тях мога да им купя. Още е като личенка, ама може да порасне. Асане, дай насам пръчката. Не натам, насам. Така я държи. Така и си го обираш. Нека да отива, той сега ще се върне. До сега въртя пръчката нататък. Виж как почва да обръща. Виж къде обръща. Виж. Да, никакъв проблем не е. Това за хвъргачка. Не да се навърти. Сега този отиде върху ти. Няма, той се върна. Така държи там пръчката. Аре, не му се обажда, че почна ма дразни. Какво се обажда, ма? Виж как избяга на другата страна. Да отиде у моите варици. Стреснал се. Мини там отпред на ъгъла и си ловия. Кой му се въде? Веди с как си искаш. Мини там на Искаш ще е място и за кепа джаз, или ще я вариш направо?
Чакай да закараш, ще върви малко с салоната. Нататък. Пращай на Митю направо директно крив. Не може, бе. Не може. Жоро може. Така. Така, Саня. Нататък дърпа и тя си отива. Полека. Полека наближа. Че, той е дърпал тук. Или по-бавно ще отпускаш. Дръжа се, не е мъча. Добре. Тя е голям гърбат. О! Лъв е, аз Сигурно. Пръчката вече горе само я държи. Спаната горе. Отпусти му леко. Да глътни. Така, да гълта въздух. Така, да гълта. Няма го пускаш. Дигай нагоре. Дигай назад. Айде, Жоре, дигай ти. То се е голям. То се е... Пусти малко пръчката сега надолу. Ти е навила повече, бе. Ще скъса като удари. Как мислиш, че той е десятка? Аз ако не съм малко майстор... Дай има десятка, има десятка. Аз ако не съм майстор с малки скет, не мога да карат тези малко. Пак почуваме майка му да я възпростите. Абе, нали да снимаме, Гъс? Къде да през Жоро, през гърба ли да са катеря? Снимай. Дай дишека, яче. И кантара. Не го пускай. Браво, ти е много красив. Не люспес. То ще го кръстим люспата. Има някой друга люспа. Огледалото, ти са огледални. Тия са хващат. Нашия карп е малко... Токмак. Аз не съм отгоре. Дай тук на тревата. Ама не. От горната страна ще го върнете на карпа. Те ще го изкараме. Изкарай го сега на карпа, ето. Откачи го изкарай, бро. А сам ви. Скей го, виж колко малко му трябва. Красавец. Малко му е трябвало. Давай, много малко. Много. Леко кепа. Ако беше го напънал малко... Да. Ще избяга. Давай, ще откачи и ще замини. Чакай сега, Сане. Не пускат тук. Виж какво става, кепа. Кепа се закачи тук, са. Внимай, тук вербел чупен. Държи си го. Ай сега. Няма кола. Сане, слагай на карпа. Нека си направиш снимка. Да, направи снимка. Аз ще направя една, дет ще е най-хубава. Ама не са тук сянка ми правиш, май не са... Държи го и изправи го. Чакай, хлъзга се, Жоре. Аз знам какво прави. Който има хубави телефони, може прави хубави снимки. С ментетата да избягат. Очи напред, малко и нагоре, дай нагоре. Тая снимка ще я продам. Тая ще я продам, няма така. Изтеглете го да го снимам. Ето снимам това, Хасане. Имаш, от мене като имаш. Слагай го. Другите не ги ли. Снимам то още. Още натисни го. Натисни го. Натисни го малко. И ти същия като Данкан, като кого. Защо не легнете с него заедно на карпа? Служи го, не е така, обратно надълго. Ей, сега е кантара да го видим. 8 ще ме е. Чакай да... Сега дигай си го да мога кантара. Пък Янко ще му кажа дали да дръпне. Ще придържа да виждам кантара. Ко ще дърпажа? 9 и 500 и 800, да. Илко сни ли го? Чакай я да снимам. Али майсъл там, али бе. Чай, че не мога да го фана, бе. Не мога да му го фана. Аз не мога да му го фана от никъде. Дай, почини си малко. Ко да почини? 9
Колко е нас е? 9,870 показва. 9,900. Добре, браво. Бързо го пускайте. 9,900. Ти е долу на палета. И те го фащаш. Само мъти. Да, така. Айде. Давай да ти прави клип да го пускаш. Най-хубавата снимка е Жоро Курев да направи. Няма така. Десятка е. Да, Някак да лъжа на 14. десятка. Той ще се хване само 14. Тук пилка, защото аз такова газя. Давай, пускай карпа. Отвори карпа. Така. Изправи го леко. Изправи го. Не, изправи го да. Изправи го, бе. Изправи го да. Изправи шарана. Да стане. Така. Айде.